Някога, преди милиарди години, по волята на Господ Бог се създава Вселената. Едно масивно тяло експлодира и частиците му бързо започват да се движат във всички посоки. Те постепенно натрупват маса, увличайки различни минерали, прах, който се превръща в скали, и така се създават слънчеви системи и безброй галактики. Една такава частица, а именно нашата планета Земя, бързо натрупва маса от скали и минерали и много лед, навлиза в Слънчевата система и застава в орбита около Слънцето. То бързо разтопява леда и образува океаните и първия континент Пангея. По-късно експлозии разкъсват Пангея на сега познатите ни континенти, като на много места, предимно в планините, се образуват плохини. Една от тях е и пещерата Леденика, в която сте в момента. Тя е създадена преди милиони години от малка плохина, под въздействието на физическата и химическата сила на водата. Така са се създали и уникалните фигури на великана, на сокола, мастилницата и перодръжката. И езерото на желанията и приказната фея. Здравей, приятелю! Аз съм феята на твоите мечти. Извинявай, че не можах да те намеря до сега и да ти помогна в земния ти път. Но зъл магиосник ме прикова в пещерата за винаги. Местните хора я открили преди много векове и се използвали за да съхраняват мляко, а в малката зала, наречена хладилник, производителите на копринени башкули складирали губено семе. Пещерата е само една от над 500-те пещери, убежища на прилепи, известни във Врачанския Балкан. Регистрирани са 4 уникални вида. Пещера Леденика се стопанисва от община Враца. А сега се пригответе за най-важното – чудесата на пещерата.
Сега пак. Значи точно 10 минути.